Днес ще ви покажа две експедиционни раници Ташев. Базисна и премиум. Номад и маунт. Ако тръгвате на първото си дълго пътуване, Номад е точно за вас. А ако искате най-доброто, което можем да направим, това е маунт. Като здравина и надежност, Номад е истинска доказала се Ташев раница. Номад има всичко важно. Стабилна, регулируема носеща система. 2 камери и 2 входа. Допълнителен обем под подвижния капак. Всички възможности за фиксиране на багаж отвън. Много добри тегло и цена за обема си. Предлагаме го в 2 обема. Номад 60+10 и 80+15. Маунт е премиум конфигурацията ни, която освен всичко, което предлага Номад, има и 3 сгъваеми външни джоба, допълнителен преден вход за бърз достъп и вградено покривало за дъжд. Освен това е изработена изцяло от материал кордура, който е несравним с издръжливостта си на протриване и износване. Предлагаме го в 3 обема: маунт 60+10, маунт 80+15 и небезизвестната маунт 100+20, която пък има версия S+, с добавени допълнителни екстри. Номад е за хората, които искат разумно решение, а маунт е за тези от вас, които искат абсолютно всичко. И двете са истински раници Ташев, без компромис със сигурността, издръжливостта и комфорта. Последвайте линка, за да изберете най-подходящата за вашите предстоящи приключения.